нито сме предизвикали нещо. Сега първо ще ви... Седим и пием си. Слушай, ме. Какво? Първо ще бъде стая начин на теб за тия неща, които ви казвам. За кое Слушаш ли че ме? съм казал? Да. Слушаш За ли кое, ме? че съм казал? Още веднъж. Говорим на накара ти. ти да водя спор. На основанието на кое пак питам? Бъде на сила, казах. Ама аз си знам правата. И А не съм защо? казал нещо, каквото и да Нито е. си напсувал, нито си повишил Да. тон, нито си обидил, Да. нито си пиян, нито си другиран. Първа ти ли ме интересува? Не. Айде. О. По какви причини има? По какви причини има? Не ме дърпай. Не ме дърпай. Не ме дърпай. Казах не ме дърпай. Пусни ме, ще си дойда самичък. Не ме дърпай. Тръгвай по най-бързия начин. Не ме плашиш. Тръгвай по най-бързия начин. Ако смееш и да ме удариш, ще стане много весело. По-толкова, взимай си нещата. Не ме предизвиквай. Знаем си много добре правата. Не ме дърпай, ти казах, ще си тръгна самичък. Абе, пусни ме, казах, че ще си тръгна самичък, ще ми щупиш ръката. Казах, че ще си тръгна самичък. Не съм казал, че няма да дойда. Добре, пусни ме и ще си дойда самичък. Обещавам. Няма да... Обещанието вече свърши. Свърши обещание. Казвам, че ще си тръгна самичък. Не ме дърпай. С тези ръце работя. Ако ми щупиш ръката, ще стане много весело. И по какви причини ни задържате? Не ме... Добре, как... По какви причини ни задържат? Да, ще тръгна. Добре, пусни. А бихте ли помогнали в случая? Ще ги взема нещата, тръгвай. Искам да си взема телефона. Добре, седя тук с... Добре, вземете ми само телефона. Не ме карай да... Добре, пускам се. Аз не мога да разбера защо ни... Добре, вземи ми само телефона. Добре, моля, само телефона и запалката. Добре, Давай ми ръката, що боли. телефона ми. Така те боли, за какво трябва да боли? Ама ние Искам само защо да си сме взема задържани при положение, нито сме пияни, нито сме другирани, нито нещо сме направили? Искам само да си взема телефона. Ама няма как. Елате, вземете му вещите, за да не останат там. Ама няма как да остане. Добре, ама защо? Добре, защо?